Маля, ще убава коса имаш. Сушо са байнаш? Не ми, чепки коста. Шекерзат, не са люди. Ти кажах от нея това ти шо мислиш. Ти знаеш ли оди аз пях син камен? Не знаех шо да направим и вечер, той деко гламур се закъцах на цело. Молям се друг път така да не ми правиш лазо. Добро. Ти знаеш, че аз забрих още нещо да ти кажа. Кажи и биди искрен према мене. Та сакам. Малека, не има срам. Ага. Добро ти, нали се чуяли от Исавела има добри спални? Знаеш шо? И аз така си мислях. Знаеш ли са как ми сода там и да го пляснем една? И аз исто. Маля, как я излопотал. Смири се. Не е време сега, смири се. Лазо, не му боти. Е, това болеше.